Представяме ви семейен ресторант Notte di Vino La Famiglia. Ресторантът има свежа и красива лятна градина с 150 места. Към него има безплатен паркинг за клиентите. Предлагаме ви изискано меню с много предложения от италианската и средиземноморската кухня. В Notte di Vino La Famiglia има 3 уникални детски площадки за забавления и за игри. Едната площадка е единствената в града бейби зона на открито. Тя е обезопасена площадка, предназначена за деца до 3 години. За по-големите деца има 3 батута, гигантски модул с 2 парзалки, въздушен хокей, джага. Децата са под наблюдение на аниматори. В Notte di Vino La Famiglia имаме и мини голф площадка. Ресторантът е предпочитано място за детски рождени дни, именни дни, кръщенета и други семейни тържества. Notte di Vino La Famiglia – най-предпочитаното място за семейен обяд или вечеря.